Ами, чисто хипотетично, да кажем, сега вие правите филми заедно. В някой момент в бъдещето правите си някакво филмче и сценариста ви пише любовна сцена между вашите двама герои. Какво правим? Мария, казвай ти, защото Валерката гледа тук. Валери? Абе, ти ще не дойдеш при нас малко. А, дръпни се. Аре, ела, бе. Аре, бе, моля ти се. Ела, само за малко. Само за малко. Ела, кажи два. Ще трябва, ще трябва да кажеш. Няма как се мълчалив. Ма толкова въпрос ще задам, че няма да мълча. Айде, айде, моля ти се. Ще трябва... Е, само ще трябва да делите един микрофон, както ще се наложи да делите цял живот заедно. Та един микрофон няма да е проблем. Заповядай, като се почувстваш на готов, имаш поканата. Ще се дръпнем тук. Много ще се радвам да влезнеш в кадър и да ви задам някой друг въпрос. Сега, защото аз така ли не, че не ще я питам? Ако искаш, ела тук. Айде. Айде. Ела тогава за морална подкрепа. Ела да я фанеш за ръката, моля ти се. Аз съм мълчалив. Няма се. Ти, аз ще оправя работата. Айде, ела да я фанеш за ръката, защото сега се преснява, почваме за любовта. Направихме сложната логистика, скъпи приятели, в студиото вече имаме трима гости. Това е Валери. Здравей, много ми е приятно се запознаем, между другото. Само ще ви помоля да си доближите един до друг и за да може да използвате микрофончето. Скъпи приятели, извиняваме се, че малко... Всъщност, вие няма да го видите това, прекъсна какви говоря. Отне ни малко време да пренастроим камерите. Вече сме тук в пълния екип. Сега кажете как се запознахте вие. Кой ще почне? Добре. Може да айде, давай ти, Мария, давай. Ами, на снимки. На снимки къде? На терен. И първо в България, после в Гърция. Какво снимахте? Dirty Angels. Ти какво участваш там? Като каскадьор. Каскадьор? Да. Добре, само на микрофона. Да, извинявай, че е малко неудобно. Като каскадьор. Като каскадьор. Добре, като каскадьор. И там плавна любовта. В Гърция или България? То Солон, България. По-скоро в България? Не, казвам, че Солон е България. А, да, да. С Wink. Предишен живот. Да. Да, добре. Ами, сега вече сте си официално заедно. Много се обичате. Гледаме ви по телевизиите. Много ви се радваме всички. Да сте живи и здрави. Пожелавам ви много-много любов помежду ви. Как ще не по тяхно желание. По телевизиите. Как ще съчетаете сега любовта с работата? Особено ти, когато толкова продукции имаш пред тебе. За Валери говориш? Да, съм да. С продукцията. Да, за двамата говорим. Лесна работа. Да. Когато има любов. Сложно, да. Да. Нищо не е толкова трудно. Ние си го правим по-трудно. Вие се оправяте. То, любовта като има... Важното е сме живи и здрави. Оттам татък всичко друго може да бъде подредено правилно. И хубаво. Точно да. Така. Да не те е срам. Истинската история е, че... за какво? Айде, спирам да разпитвам тогава за личните неща. Ама не, тя любовта вече, всъщност аз и Валери сме гаджета и Мария претендира тя така да... Ли, тя това се казва да брадата на връзката е тя. Но под брадата истинската любов е мъжката любов. Е, на спартанците. Е, това е голям. Наистина... Да, с Юлиан ни се случи да играем. А, да се върна на... Да, че се ядосам сега. Да, значи ядосам сега. Я ви изиграй. Чак сега, каква я? Кога имате ами, то част от така, нещата, за които не може да говорим, но в филма Триумф аз съм любовният интерес на героинята на Мария. Така ли? Един млад... Обектът на страст. Редник Георги съм аз. Байгошо. Байгошо. Жорко. Жорко. Жоренцето. Той е много сладък герой. Пази и там сега дупката. Не мога да кажа много, обаче имахме такива сцени и беше, между другото, изключително смешно. Сега добре. Пак ми разпавате любопитството, аз да. Нали, като така много съм нетърпелив. Много беше смешно, само може да кажа, но нещо, няма да се сърдиш. Боже. Дай по-към микрофона само. Ще си говорим за Силян, вика, е, сега не можеш да видиш нещо, вече тя си измия срама пред тебе. Не, беше, имахме едно легло, ето прави джу-джу-джу-джу-джу-джу, беше просто да се напикаря. С пружините, да, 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 да. И то в тъм, то като цяло, нали, идеята не е, не, имах, в смисъл, страшни сцени, не знам какво ще влезе в филма, обаче има разни... Имахме много смешни моменти. Реално ли си имахме много смешни моменти? Защото ние сме като брат и сестра. Да. И като да. Трябва да се погледнеш с... С по-такова око. По-сексуален кавички, да, че просто... Е, това ми е също интересно. Но пък беше много по-лесно, отколкото с хора, които не познаваш. Еми,
Има логика, между другото, защото пак може да се посмеете и да го обърнете на шега, докато да. С някой човек не знаеш на какво ще реагира. А и не знаеш, нали, то, особено когато си мъжа в ситуацията, ако е с жена, трябва да накараш някакси екранния си партньор да се почувства защитена и да не се чувства неудобно по никакъв начин, наистина. Но като цяло повечето такива сцени са доста кринч експириенс за всички. Ние си ли този момент за защитата го минахме още покрай Борът. Така че... Когато не те разфасовахме. Да. И... Така че сме... Еми, ти ще гледаш това филм малко по токол, нали? Ще гледаш какво сега за първи път чувам. То преди тебе това, звукове, преди това. Е, ти е Ресебре. Да, ти е Ресебре. Да, ти си пуснеш на премиерата един бясен скандал. Ето в Марица пишат вече. Да, как да. В момента сега вече е написан скандал. Сега само трябва да излезе премиерата на филма и се публикува веднага. А те пък медиите възаляха преди това яко. В Велинград сме и си пускам да почета какво се е случило сутринта и в водещ новинарски сайт, няма да споменавам, отварям Мария Бакалова в Велинград. Викам сега, това... Новина ли е такова? Викам, ама сега, дайде, чуквам на новината, гледам. Мария Бакалова пусна стори от Велинград. И сторито, знаеш какво е? Снимала завесите. И писала, че е във Велинград. И край, то цяла история имаше в тая медия. Кво, кой, с кво, защо? Викам, направо, по-хубаво да си кажете и да се откачат от гърба в един момент. Да. Те повече и от нас знаят даже по едно време. Е, как бе, те са много по-информирани. То винаги е така. Сутрин, Мария пуснала стори с завеси. Обича завеси. Хубавото нещо е, че медиите могат да помогат много на хората изобщо за всякакви неща. Защото това е начин на осведомяване за всичко и за важни неща. Пък от друга страна, ние сме по една или друга причина хора, които се занимават с професии. Които са пред камера или... Които са пред камера и човек малко или много разпознава някое лице. Пък ти... Знаеш какво си мислих за този ден, че е напълно нормално любопитството на хората в някакъв момент се активира. Като се качиш в градския транспорт, най-малкото, и някой си цъка на телефона, ти интуитивно поглеждаш да видиш какво да, си пише, да, без да познаваш да, дори да. Човека, който пише или на когото му пише. Така че... На мен баба ми редовно ми казва, че ти си някъде. Мария нещо правила. Викам, знам, преди 4 месеца знам. Медиите са малко назад. Не ми съобщавай. Да. Да.